В Народното събрание бяха връчени годишните награди на фондация Искам Бебе, Ангели на благодарността. На церемонията награди получиха представители на изпълнителната и местната власт за техния принос към каузата на фондацията за повече деца на България. През 2018 година България се нареди на едно от челните места по финансово подпомагане на двойки с репродуктивни проблеми, подчерта на церемонията народният представител Иван Миховски, който е станал баща на две деца благодарение на фондация Искам Бебе. Той посочи, че вече има безлимитно финансиране на инвитро процедурите и не е необходимо нуждаещите се от тях да чакат повече от 2 месеца. Точно преди 7 години аз попаднах сред хората, които днес наричам свои братя и сестри. Години преди това бях получил една от най-тежките диагнози, която може да чуе някой, а това е, че именно никога няма да стана баща. Да, но Божията воля е различна. Само преди няколко дни станах за втори път баща на един прекрасен син Никола. И мисля, че получих най-високата титла, която може да получи някой, а именно да те наричат татко. 20 години се борих за детенце и на 21-та година на благовещение чух благата вест, че ще бъда майка. След 20 години. Сега си имам едно малко слънчице в къщи, живо-здраво детенце, слънчево и се казва Радина. Награда Ангел на благодарността получи финансовият министър Владислав Горанов. Тя му е присъдена за изпълненото обещание от правителството да осигури финансиране на нуждаещите се от инвитро процедури.